Здравейте хора, аз съм Бърия и добре дошли в поредния giveaway. Днес ще раздам минти пикекс на някой от вас, защото знам, че тази кирка в момента супер много се иска и затова реших да направя такова раздаване. Искам да кажа, че няма някакъв случай по който да правя giveaway, ами го правя просто е така, защото искам да ви се отблагодаря за всички моменти, в които сте ми давали гледания, лайкове и като цяло вашата подкрепа. Благодаря ви изключително много, че продължавате да го правите, също така и да гледате клиповете. Това наистина означава супер много за мен. Преди да започна с условията, обаче, искам да ви кажа откъде може и вие да си купите код за минтикирката. Има една дискорд група, за която ще остава линк долу в описанието. Всичко е лежит. Може да видите в Proofs. Също така в групата се предлагат и други неща, освен минтикирки. Така че, ако искате, си купите. Минтикирка или нещо друго Оставям линк долу в описанието И може да чекнете самата група Искам да ви кажа да изгледате видеото до край За да разберете всички условия Също така, кога ще бъде изтеглен Giveaway Как ще бъде изтеглен И абсолютно всички подробности Първото нещо, което трябва да направите За да се запишете, да се абонирате за канала С камбанка и да ударите един лайк на това видео Второто нещо, което трябва да направите е да отидете и да последвате моят Instagram, казва се Бъргия Мърдър Official, просто трябва да отидете и да го фолионете и сте готови с второто условие. Третото нещо, което трябва да направите е да напишете вашият Fortnite никнейм долу в коментарите. Ако сте на PlayStation 4, напишете и вашият PlayStation 4 никнейм. Внимавайте как си пишете името, за да не го объркате, защото объркате ли го, тегля нов победител и няма да си получите наградата. Четвъртото нещо, което трябва да Правите е да влезете в Fortnite, да отидете в Item Shop, долу дясно на Support Creator, да напишете моят код BRIMRDRBG и натискате Accept и вече сте готови с четвъртото условие. И петото и най-важно условие трябва отново да сте в играта, отивате в Settings, цъкате на човечето, което е най отдясно и настройката Auto Decline Friend Request трябва задължително да ви е на Off. Защото ако е на On, така автоматично махате поканите ви за приятелство и следователно аз ако пратя покана за приятелство, автоматично няма да бъде прията. Така че задължително това го правите на OFF, за да мога да ви пратя покана. Сега е време да ви кажа кога ще бъде изтеглен гивалия. Гивоя ще бъде изтеглен на 8 декември, т.е. другата неделя. Мисля да го изтегля на Livestream, така че е препоръчително да отидете на лайвстрима, за да видите ако вие сте победителя. Лайвстрима ще започне от 14.00, така че 8 декември 14.00 бъдете на линия, защото тогава ще пусна лайвстрим и ще изтеглим гивоя. Това е всичко хора, победителя ще бъде само един, защото кода за момента е един. По-нататъка ще има още кодове и още раздавания. Така така че следете канала и да, успех на всички и до следващото видео.